И на здравейте на всички! Това е първи епизод. Аз съм с Texture Pack на Adventure Time. Това се от Adventure Time. О, thank you. Thank you. Тук има мой чест. Хора, аз съм... Знаете кой? Да. И ето ме отново съжалявам, че ви спрях. Това ми е моят чест. Много странният ми чест. На Недо. Взимай честа, аз взимам честа, ти взимай крафтинг тейбъла. О, аз го взимам. Аз съм гладен. И аз съм гладен. Просто като си гладен ми казваш, аз отивам, оставаш си айтемите в някакъв чест, отиваш на спална и умираш. Не бе, не го чупи! Стой, стой! Казвам, че много ми е различно с този Texture Pack. Айде, давай! Туши го! Не ми казай, бе, в момента снимам. Чупи го. Ми не знам. Малко ми е тъпичко с Windows. Добре, ето ни отново. То столетите как изглеждат? Много са странни. Аз ще сменя Texture Pack-а. Кой? Пусна един по-хубав. Слендърмен, моля ти се. Не. Имаш ли на... Вие имаш? Много са. Той е хубав. Той е доста Я хубав. дай го видя. Не бе, стой в момента снимам, аре. Да, минем Дали това. си крайна само да го видим? Добре. И ето ни отново, хора. Аз трябва да си спра споделянето. Съжалявам за това. Лали. При да си ля каже. За жалост не може да се чупи с такава брадва, защото с нея се прави рез. Може бе. Как можаха? Защо? Защо тогава не мога да чупят тъпото дърво? Аз вече съм гладен. Ще стане психопат. Ще станеш. Ще стана... Ето аз ти помага. Добре. Дългичко ще е епизодчето, да си намерим къща. Да си направим къща, спа да си намерим къща. О, скарам я къла е. Остим за храна. Ако за да намериш така. Нема бе за ендермени. Ще бегам от тях, макар и да Добре, ето. Така е по-добре, май, да. Не, ще не знам направя. Както сте си родили. Както с макой. Семена, вау. Но ми е странно, пак повтарям. Една кирка. По-точно две кирки, ама тук има голям лак. Тук виждам нещо направено от човек. И кой ти покаже? Много ми лаги, те са камъни. Само тече водата в това. Добре, сега една брадва. Добре, брадвата е много странна. Една кирка за тебе. Сериозно ли? Ужасен лак има така. Една брадва за тебе. Добре, аре идвай. Чакай. Аз ще почекай малко дърво. Доста хора има в сервера. 2 секунда. Да. Сега ще ми излаги жестоко. Жестоко ще ми излаги. Жестоко. Добре, оправи ми се. Идвай да ти дам кирка. Идваш ли? Ама съм гладен. Една кирка и една брадва. Я съм гладен, но какво да ще прави? О, боже миле, какво? Идва да търсим къща. Бързо, гол. Лава. Ти направи резиденция. Не, никъде, аз нямам хлон дори. Чакай, къде си? И в този епизод ще си започнем къща. Аз съм почти половина. Кокошка! Идвай да изпечем. Намери кол. Кон. Не бе, не кон, бе, кол. Крава! Убия, бързо. Долу има мина. Или се лъжа. Или ще умра. Или няма. Много жестоко умирам. Аз в момента съм с розови дървета. Прасета, а не това овца. Лоша овца. Защо трябва да е овца? Има розови дървета. Така ли? Аз намерих. Супер е. Аз намерих някакво животно на 4 крака, ама му видя само 4-те крака и се чуя това. Овца е. Съжалявам, аз трябва да взема месото, но не видим такова съм. Нищо, аз намерих крава. Кол. Кола ми е много странен, много е грозен. Някакво надучен кол. Тук виждам хора. Бягай! Или си тъп. Бях спалнера. Добре, тъпа се до мене. Умирам.
и изтрия. Приема бързо. Тук ли си? А, не, изчакай. Браво за всичко. Ау. Тук ли си? Да. Еди, бе. Пуза мене кралата. Бах ти красти. Ти убери кола. Да я изпечем. За те пилят. Крава. О, много крави! Виж колко крави има там! Има много крави! Абе, вземи кола, добре, ти го взе. Няма да я печем още. Ами чакай ме, моля те. Добре, права печка. Не, нямам такова за печка. Не ме кефи тази. Не ме чертам. Ще рекламираме. Еми да, аз точно това кола ти показвах. Само ти викам, вземи кола. Ау, тук паяк. Добре. Тук паяк, откъде ми е познат? Не знам, някакво сладурче, нали? Да. О, колко камък имам? Това папа, въглища, пиле, някакво перо странно. 8 камъни. В момента няма казваме subscribe. Защо? Защото не сме свършили клипа. Аз съм на 2 такова. Идвай да таковаме, идвай да слагаме. Идвай при мене. Бързо. Значи кола. За какво ми е кола? Нали каза, че ти трябва? Кола, аз чух кола сама да пия. Гола. Сериозно? Добре, слагай месо в печката. Бързо слагай кравешко месо. Бързо, час умирам. Имам и кожа, която е много странна. Забележете. Някаква, виж каква е кожата, а? Мое! Тинк. Добре, сега съм по-добре. Отивам да... искам да се направя един меч. За да убием крави и такива неща. Нямаме камък, нямаме никакъв камък, имаме. Не, защо си направих кирка? Майче, така съм смотан. За какво направих кирка? Кокошка. Kill the chicken. Kill the chicken. Виждам. Виждам зомби. What the fuck, гати бъга, ела да видиш. Много гигантски бъг. Идваш ли? Виж ме къде съм. Ела, там къде е печката. Какво ме зяпаш, мовчо? Не убивай овцете, за какво са ми? Не знам, просто зяпам. Тя ме зяпа. Защото ме зяпа постоянно. Аре, тъпа си до мене. Ето ме. Виж къв бъг. Ге. Бъга е. Аз съм виждал пясък да стои. И аз съм виждал, аз имам такъв... на Adventure Time така, имам един като мап, не знам. Не съм го направил. Каменния мече на Джик. Сега. Уби овцете. Какво? Уби една овца, уби 3 овце. За какво? Как мислиш, че си направим хубави легалца? За какво са ми легло? Да си стоят за красота. Ние сме нощни птици. Давай. Намериха някаква къщичка, ама ние ще си построим. Тук някъде. Видях някакъв пак. Кравишко. Паяк! Защо слага такова? Добре, убивай тъпите крави. Паякът не ще ме убива! Умря ли? Някакъв пише за дъра. Не трябваха бят яденето. Какво става, паче? Бързо! Красива! Тук ще няма къщичка, да? Мисля. Кокошка! Урбе, не му те пръсна, бе! Тук съм неточен. Трябва да ми пера. Чакай, види крипър как е заещи. Това е ония, зеления, грозния. Не вижда съм го клипова. Направи ли чест? Идвай. Ето ти малко храна. Чакай, храна. съм готвил месо. Ето ти храна. Вземи месото. Аз имам 2 бучета такива. От пие. Добре, там има слънчогели, аз ще взема слънчогелите за красота, така да не сте. Това черна овца ли е или сатаната? Черна овца е. Питам дали е черна овца или сатаната. Аз виждам смъртта.
Еме там, обърни И се. аз се видях. Я там. И аз го видях, бе. Умри! Аре бе, не му те фраснат един час. Лоша крава! Лоша крава! Лутка! Най-красивата крава с грозното нищо на винето. А, да. Тя такава ли е? Я? Не виждаш ли, има такова... А, да. О, шит! Боже, виж! Виж долу къде скочи тука. О, завала! Като погледнеш нагоре, се едно, че отиваш с такова шкипърскок. Погледни. Виждаш ли? Да, наистина. Шкипърскок в Старовис. Но за сега ще живеем тук. Нали, не за сега, ще живеем тук. Айде, почваме да живеем. Живея! Наблизо е спална. Или пък нали? Не е спална наблизо. И какво като е наблизо спална? Пишеш холм и отиваш на холма. Аре, тук. Ето, това е розово дърво. Да бе, видях го. Е, тук ще ни е холмата. Но до е тази рекичка, прекрасно местенце. Да, да пием вода. Еми да бе, ще построим някакво такова варички и Те ще... откараха затвора и в затвора имаше лава. Затворя малко. Добре, що направим къщичката? Нали, що направим реса на къщата, ще спираме епизода. Чупи да им направим място. Аз чупя с пиле. Я щупа с мак. Как изглеждат цветята в Старовис? Да ти кажа, не знам. Сега ще видим. Пази ме да не умра. Аз ще те убия. Нормално си изглеждат. Ега ти меча ми е зелен. Чакай ти с... Чакай, искам съм. Ще спра на пауза само да го изчистим това и ще почнем нов. Аз па нов епизод. Ще довърша. И ето ни отново. Сега правите някакво такова. Слагате каквото си искате блокче. Дори да е от края. Дори да е скелет тук. Не става скелет. Още воли, както виждате. Това е лошо. Знам, че ужасно се чува музиката. Сега ще я спра за малко. Ето тук. От тук. Отивате по диагонал, където искате. По диагонал. Трябва да е по диагонал, но не го правете много голямо, защото няма да ви въжи реса. Ще ви кажа, че лимит е много малък. Нали? Е, толкова, например. И тук си закладете, да ви е хубаво някакво. Браво на тебе, изяж го. Не бе, не го яж, бе, ще умреш. Сега с дървена брадва или дървена мотика, едно от двете, не знам, с пръчка става всичко. Ще направим това, което ми каза. Просто цъкате и отдолу трябва да ви излезе ето first, post, нещо. Трябва в ръката, погледни ме. Тридях. Само ми пише някакво си first, post. Нали пише го в зелено или в такова. Цъкате с ляв бутон тук. Ама излаги, затова... не е лагило. Имах стрела в ръката. Видяхте сега от тук, например е оттам ляв бутон. Тук десен бутон. И пишете това. Res select vert. И чакай. Какво, нали го направи? Да, някой сървър е така. Ако ви пише, цъкнете това, пишете само Res create, нали, Res select vert си пишете и то ще ви излезе с зелено. Res create и Adventure. Не. Home. Какво? Много странно. С мотика се прави. Извинете за объркването. С мотика се е правило. Срам. Какво не те е срам, бе? То ти излиза, че... То не ми излиза, че не се прави. Излизат ми цифрите, както би трябвало. Вижте с зелено и червено ви пише това е. Цъкате ляв бутон там. Десен бутон тук. Може и по другия начин, но не цъкате лави едновременно. Res select vert. И ето излезе ви Res create и името на реса. Home.
И вече, нали, взете тоя, взете тоя, рез, креате и пишете нещо, туре, хом. И готово вече има рез, сега ще ви покажа. Струши това, например. Струши това. Чакай, право си ке. Това. Не, с такова, с брава го струши. Ресът се намира от тук. Нали, ето така. До тук. До тук и после насам. До тук, после насам. До края на това. Това е, нали, странното. Иначе е хубаво. Давай, струши да покажем на зрителите. Кое? Това струши, например. Ето виждате, той не може да струши и аз струши е тук. Сай струши е тук. Не бе, това струши. Ето, той ще го струши, защото е зад резиденцията. Спри да струшиш! Сега, за да добавите приятелство, престани. Стига не! Спри! Спри наистина, ще фрасна! Ще те фрасна с меча! Какъв ти е меча? Виж. На Джейк. Не, наистина, спри да таковаш. Окей, прибавиме го. Сега, за да прибавите някакъв приятел, като е то тук, трябва да е пред вас ябълчица, което е прилича на портокал. На какво? На портокал прилича. Сега, ела пред мен. Рез, пишете рез. Псет, нали, псет. Абе, не цъкай shift. Така. И му пишете името, както е war don тире. Ще ме добавиш или не? Да, 333. И после му пишете, нали, 333 и пишете true. А за да го махнете, пишете вместо trusted, пишете false. Ако не стане false, пишете false. Trusted. True. С true. И ви излиза flaxet. Ай, сега щупия тук. Готово. И ето, може да пипа вече това. Щупия тук да видят всички. Ето, щупи го, както се вижда, добавяне в рез. И това беше края на епизода. Довиждане, очаквайте втори епизод. И чао ви!